Ехо, здравейте, приятели! Ето ги яйцата, купата. Това е шестата част. Ето тук. Това. Имаме една кокошница и тук е едно пиленце. И това преди малко го направих. Преди малко свърших с него. Това. Ето никой червеното яйчице. Ето как изглеждат цял раз. И да, това са. Няма други. Ето ги татуировките. Гъбата там. Да, няма нищо интересно друго. Чао!